да виждам аз. Ръката ти подава се и с твоят нежен глас викаш обичам те. Тъмнината виждам аз, ръката ти подава се и с твоят нежен глас викаш обичам те. Послушаха слова до предър сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Послушаха слова до предър сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Едно човек, тъй радостен и защитен от твоята мощна ръка, към царството ти аз вървя. Тега съм вече едно човек, тъй радостен и защитен от твоята мощна ръка, към царството ти аз вървя. Че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Послушаха слова, дойдо при теб сега и за това благодаря. Че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Искам да почувствам твоите ръце върху мен. И Господ казва: кажи ми, чадо мое, не бой се, аз съм с тебе. Той обещал, ще бъде с нас. Алелуя, Исусе, мой цар и Господар. Алелуя. Искам да почувствам твоите ръце върху мене. Кажи ми, чадо мое, не бой се, аз съм с те. Искам да почувствам твоите ръце върху мене, всеки иска. Кажи ми, чадо мое, не бой се, аз съм с те. Исус, надявам се и уповавам само на те. Исус, камера моя, царю мой, спасител мой, царю мой, спасител мой, царю мой, спасител мой, царю мой, спасител мой. Царю мой, спасител мой. Осъзнавам, Господи,
više ne moga, az bez tebe usaznavam i priznavam, nuždaja se az u tebe. Isus, nadjavam se i upovam samo na te. Isus, kamera moja, caru moj, spasitelj moj, caru moj, spasitelj moj. Sadio moi, spasito moi. Sadio moi, spasito moi. Sadio moi, spasito moi. Ti si moja car tako. Ti si moja gospodar Isuse. Ti si moja ta nadeža. Ti si smisla na tozi svete život. Dala sila i koraž. Боже мой, започнал си в нас добро дело. Оставаш ли стои като славният ти ден, Сайо? О, благодаря ти, благи Боже, че те имаме. Благославям те тази вечер, Боже. Благославате душата ми. Нека да бъдат благословени твоите мили дечица, Господи Исусе. Благодаря ти, благодаря ти. Твоето слово, Боже мой, изпълва ме с надежда, обещал си, че в пътя ти си с мене, о Исусе. Исус, надявам се и уповам само на Спасител мой, царю мой, спасител мой, царю мой, спасител мой, благословен да си, царю мой, спасител мой, царю мой, спасител мой. Жертвата на хваление, Исус. Тази вечер, Боже, нека да дойде като благохан пред Тебе, Исус. Да да обърнеш лицето си, милостта си към Твоя народ. Да изцелиш земята. Да изцелиш телата. И да ни помогнеш, Боже, в тези дни. Алелуя, алелуя, Исусе. Алелуя, Царю, надежда моя, алелуя. Обичам те, Господи, обичам те, Татко. Алилуя, алилуя. Но чух за Исуса Спасителя, и кога дълго приех в своето сърце, подари ми целение и спасение, и кога дълго приех. Си само тебе, не искам никога да те загубя. Този свят, Исусе, само теб си имам. Не искам аз никога да те загубя.
нека Твоята кръв, нека Твоя дух, нека Твоята сила да ни защити. Нека Твоята кръв, нека Твоя дух, нека Твоята сила да ни защити завинаги. Когато си до мене, любовта ти е в мене, изпълваш ме с духа ти, аз те обичам. Когато си до мене, любовта ти е в мене, изпълваш ме с духа ти, аз те обичам. Нека Твоята кръв, нека Твоя дух, нека Твоята сила да ни защити. Нека Твоята кръв, нека Твоя дух, нека Твоята сила да ни защити завинаги, завинаги. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат в утробата му, така казва Бог. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, така казва Бог. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Цялото си сърце и душа, всичкия си ум и сила, така казва Бог. Да възлюбиш Господа Твоя Бог, цялото си сърце и душа, всичкия си ум и сила, така казва Бог. Ще извикам аз към Тебе и Ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Ще извикам аз към тебе и ти ще ми отговориш, аз знам. Ще ми покажеш велики неща, неща, които аз не знам. Неща, които аз не знам. Неща, които аз не знам. Благословен да бъде нашия Господ, благословени бъдете и вие всички, събрани в името на Цар Исус. Thank you.
последно време живеем ни. Краят наближи, времето на Исус идва. Вие сте султа, ще ви отваря дня. Дайте светлина, вие во свете. Вие сте султа, ще ви отваря дня. Дайте светлина, вие на света. Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, милости съм аз. Кратка е тази светска насада, защото тя ви води погибена яма. Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, милости съм аз. Кратка е тази светска насада, защото тя ви води погибелна яма. Ще дойде ден, страшен ден. Едни ще плачат, а други ще се радват. Приеми Христа, да бъдеш и ти спасен. Да няма смъртта власт на те. Приеми Христа, да си и ти спасен. Да няма смъртта власт на те. Времето е кратко, сърцето е близо, изборът е ваш, милости съм аз. Кратка е тази светска насада, защото тя ви води погибелна я. Времето е кратко, сърцето е близо, изборът е ваш, милости съм аз. Кратка е тази светска насада, защото тя ви води погибелна я. За Дого да бъде благословен цялото семейство. Да не се радвам, аз радвам се до те, че търси те, аз търси те от дете. Да не ще умра, защо не живеем като ще умре. Светло се да си плака,
Здравейте на всички! Заедно сме днес на това място, за да отпразнуваме рождения ден на Василена. Добре сте дошли! А, не ми пречи! Не ми пречи, нека си играе. Така, ние ще се помолиме, ще я благословим, както нея, така цялото семейство. Господи, ние ти благодарим за правото, че можем да празнуваме, че можем да се радваме. Благодаря ти за това, че този ден ние можем да издигаме теб. Тази радост, която ти даде, тя е споделена със всеки един на това място. Ние ти благодарим за тяхната радост, за тяхното щастие и за благодата, която ти влагаш в тях. Нека тази благодат да прославя теб. Благославяме Василена, нейните ръце да те хвалят, растейки в години, тя да расте и да те прославя, да те издига в живота си. Моля ти за родителите, в тяхните сърца и в техните умове да поставиш Твоето Слово, което да бъде закон за тях, но да ходят в благодат, в свобода и в радост. Благославяме ги, Господи, да може да възпитават децата си и те да ходят в пътя, който Ти си очертал. Ние благославяме, Господи, това празненство. И това празненство ще бъде издигане на царя, защото Ти даде
правото да се радваме. В името на Исус ние благодарим. Амин. Господи на силите, Израилеви Боже, Цар на царете, Алфа и Омега, началото и край, вярваме, надяваме се, уповаваме се на Тебе, Боже мой. Ето, Господи, днес ние сме Ти благодарни за това празненство, Господи, в Твоето име. Издигам семейството на брат Ранил, сестра Галя, Катрин и малката Васи. Благославям това семейство от цялото сърце и душа. Твоята ръка не се скъсила за това семейство, Боже мой. Твоето ухо не е отопело да чуеш тази молитва отправена към Теб за тях, Боже. Послушай вика на гласа ми, Боже мой. Придай ухото си, Боже мой. Чуй от местобиталището си, Боже мой. И те моля за това семейство винаги да ги зарадваш, Господи. Да бъдат в Твоето присъствие, Боже мой. Твоето Слово да се всели богато в техните сърца, Боже мой. Най-вече, Отче, в името ни ще те моля да отваря сърцата си за Теб, Боже мой. Защото Ти винаги искаш да бъдеш на централно място в техните сърца, Боже мой. Отдаваме славата на Теб, ходатайо мой, между Бог и човеците. Благославя малката Васи. С дълги години живот, Господи. И цялото семейство, Боже мой, да живеят в единство, разбирателство, мир, любов, благодат, както подобава на свети, Господи. Благославям ги от сърце и душа, Господи, в името на Исус Христос, милостта Твоя е довека на това семейство. Амин. Благословено да бъде името Ти, свято Боже, и аз като един безслезен слуга полагам ръка върху това дете, което ни е подарък от Тебе, и Те моля, Боже, да бъде запазено от болести, от зло, и нека да бъде съд в Твоята ръка, бъдещето и да бъде благословено. Моля Те в това дете да се благославят родове, Боже мой, да се издига от род в род името на Твоя възлюбен Син, Исус Христос, в когото ние сме събрани сега, Боже. Благодаря Ти за това дете, ние предаваме в Твоите прободени ръце. И оттам, Господи, да бъде опазена завинаги. В името на Исуса Христа да бъде благословено това дете и да радва, Боже, родове. В името на Исус Христос за Твоя слава и прослава. Амин. Благословине, мере прален,
те благослови, нен, мере пиен, мере пиен. Благослови, нен, Амари църква, благослови, нен, младежка група, благослови, нен, епастирен, е саворен, е пастирен, е саворен, е пастирен, е саворен. Благословен да си, царо на славата. Прости ни, Татко ти, че всички наскърбихме сърцето ти. Адаме, батно, зайде ти, моля ти се, примини ти, само на те съгрешихме. Прости ни, Татко, моля те, прости, само на те съгрешихме. Прости ни, Татко, моля те, прости. Ти пред мен, спасението си, не си ли уверен? Защо заставаш
пред мен е уморен, без яра бросиш ти, зато си наскърбен. Защо отчаян заставаш ти пред мен, спасението си не си ли уверен? Защо отчаян заставаш ти пред мен и други богове поставяш ти пред мен? Не бях ли аз това, помих те и от греха, избавих те от роб и сега съм твой покров. Не бях ли аз това, помих те и от греха, избавих те от роб и сега съм твой покров. Поставяш ти пред мен, стани извикай с вяра от сърце. Смири се, Господи, покайва се. Защо оставаш на греха в плен и други богове? Поставяш ти пред мен, стани извикай с вяра от сърце. Смири се, Господи, покайва се. Ще чуя с това, не вълси и ще възпра, отново ще съм с вас, ще чуваш моя глас. Ще чуя с това, не вълси и ще възпра, отново ще съм с вас, ще чуваш моя глас. Не бях ли аз това, умите и от греха, угадах ти любов и сега съм твой покров. Ще чуя с това, не вълси и ще възпра, отново ще съм с вас, ще чуваш моя глас. Защо отчаян заставаш ти пред мен, спасението си не си ли уверен? Стани извикай с вяра от сърце. Прости ми, Господи, покайвам се. И хвалим Исусовото име с следващите песни за слава на нашия Господ. И благословение за малката Катя. Благословение за малката Катя. Тебе слави, слава Тебе, Исус. Ангелите на небе тупеят за Тебе, Исус. И земята Тебе слави, слава Тебе, Исус. Слава Божи, Ти хвала само на Те. Ти направи чудеса, сотвори света. Слава Божи, Ти хвала само на Те. Ти направи чудеса,
сътвори света. Слънце светли на звездите, пък направи ти. От реброто на Адама Ева сътвори. Слънце светли на звездите, пък направи ти. Слава почити хвала само на теб. Ти направи чудеса, сътвори света. Слава почити хвала само на теб. Ти направи чудеса, сътвори света. Постави слава теб, Исус. От проста да направи, о, Исус. И душата му постави слава теб, Исус. Слава Божи ти хвала само на теб. Ти направи чудеса, затвори света. Слава Божи ти хвала само на теб. Ти направи чудеса, сътвори света. Хвалиме нашия Господ със следващата песен, да бъде слава на Неговото свято и велико име. И благословено да бъде детенцето и всички роднини, брати и сестри, които днес присъствате на това тържество. Бог да ни помаже наистина всички, имаме нужда от нашия Спасител и ще го помолим със следващата песен, Той да ни помаже наистина. Кај манги дела дуња,
като шужона от маге чурдан. Ти наби здрав, те чудесен. Помажи ненуман, те хвали нам, то рова во Исусе. И сери ненуман, те прослави нам, то ролачи бе, о Исусе. Ти наби здрав, те чудесен. Auge sme tu kvalino, na najsrtu te nikade, rodava tu takana, ne sosima sa teža v mage. Kvalina to barojava, slavi nama tut, a te sinja, kaj mage de vladu mulja, tu šužurat vage čurta. Auge sme tu kvalino, na najsrtu te nikade, rodava tu takana, ne sosima sa teža v maje. Hvali nam to barojala, slovi nama tut, a te sija, kaj maje de vladu mulja, tu šužurat maje čurdan. Благословен да си, Царю на славата. Сестина, поклонял се сека и давам му хвала и вечно аж не пея слава Аллилуйя на него аз се поклоням на него аз ще давам слава сърцето ви е благословено днес че в него живея само в Исус Христос, сърцето ми е радостно днес, че в него живея, само в Исус Христос. Велики могъще моя Бог, него хваля аз. Велики могъще моя цар, пея със силен глас. Велики могъще моя Бог, него хваля аз. Велики могъще моя цар, него пея. Хвалата си на него аз ще се покланям, сърцето ми
радостно днес, че в Него живея, само в Исус Христос. Сърцето ви е радостно днес, че в Него живея, само в Исус Христос. Велики могъще моя цар, не го хваля аз. Велики могъще моя Бог, пея със силен глас. Велики могъще моя цар, не го издигам аз. Велики могъще моя цар, на него пея, на него аз. Ще се покланя на него аз, ще давам слава. Сърцето ми е радостно днес, че в него живея, само в Исус Христос. Сърцето ми е радостно днес, че в него живея, само в Исус Христос. Само в Исус Христос. Благословен да бъде нашия Господ и Спасител. Благословени да бъдете всички вие, които сме събрани в Неговото славно и велико име. Да. Слава на Тебе, Боже! Поздрав за всички, които са посетили чорбажиите. Благослави всички с песента «Охладняли от чая». Да не бъдеме, но да бъдеме топли за нашия Господ Исус Христос. Ти вървиш и се питаш защо устъпва хиляди души от Христа. Мимо слънце до залязло и твоя живот. Нима Христос си отиде от твоя живот. Просто и така напусна той от те. Защо си пак с наведена глава, мисли си, това е края за мен? Не знаеш ли, че Христос те взове и казва чрез песента, върни се при мен. Защо си пак с наведена глава, мисли си, това е края за мен? Не знаеш ли, че Исус те взове и казва нежно, той на теб обича. Благодаря Ти за тази любов, Господи. Там на кръста доказа, че Ти ни обичаш. Приеми хвалението и поклонението. И благослови, Господи, това детенце.
родителите му. Благодаря за всички, които са събрани в Твоето славно велико име. Промени съдбите ни, Боже, да бъдем всички спасени един ден при Тебе. Моля Те, Ти идваш, приготви ни. Заради Исус, повдигни Ти глава, изкупление наближава, не се отчаива, но се бори за спасение. Ти плачи, нема слънце да е залязла и твоя живот, нема Христос си отиде от твоя живот, просто и така напусна той от те. Защо си пак с наведена глава, мисли си, това е края за мен. Не знаеш ли, че Исус те зове, те зове и казва нежно той на те, обичам те. Защо си пак с наведена глава, мисли си, това е краят за мен. Не знаеш ли, че Исус те зове и казва нежно той на те, обичам. И сега, ако обича, пастор Сашо да благослови детенцето. Да заповяда пастор Сашо. Алелуя! Нека Господ Бог да ни благослови. Може ли за малко внимание, моля ви, цялото събрание на това прекрасно тържество? Колко тук на това място вярвате в Исус? Може ли да издигнете ръцете си, онези, които вярват? Вижте колко много хора сме, а Словото казва, че двама и трима, където и да са, Той казва, че се е помежду нас и още казва, че каквото да поискаме в Негово име ще ни бъде. Колко хора искате да видите това семейство благословени? Колко хора искате да видите живота им как процъфтява и те влизат от слава в слава и от сила в сила? Ще ви помоля онези, които вярвате. Може ли само онези, които можете? Ако има някой, който не може, нека да си остане. Но ще ви помоля всички останали, може ли да си изправите за почет към Господа и почет към това семейство? Понеже вярвам, че всеки един на това място, който е дошъл, обича Господ и обича това семейство. Вие знаете, че Словото казва, че има сила в нашия език, смърт и живот. И онези, които го обичат, казва, ще дадат делата му, плодовете му. Така че, нека да използваме живота, силата в нашия език, да изговориме добри неща върху това семейство. Колко е прекрасно и колко е радостно млади хора да предават живота си, не само своят живот, но да предават и децата си в ръцете на Исус, да вярват в Исус, да правят тържествата си в радостта на Исус, понеже Словото казва, че радостта в Господа, галя дого, е нашата сила.
И ако се хвалиме, то имаме повод и причина да се хвалиме с Господа, понеже Той победи и възкръсна и стои отясно на славата на Отца и Словото ни нарича повече от победители. А какво прави един победител? Един победител се радва. Така че днес имате цялото основание да се зарадвате промного, защото Господ е благоволил във вас и вие сте благословени. Може ли да издигнем ръцете си към тях и нека да се молиме за тях? Всемогъщи и правен Боже мой, Ти, който създаде небето и земята, благословено да бъде името Ти, Отче, благословен да бъде Твоят единороден Син Исус Христос, който е нашият Изкупител. Благодариме Ти, Боже, че Ти си предвидял този ден и Ти си благоволил в този ден. Боже, аз Ти благодаря за Галя, благодаря Ти за Дого, благодаря Ти за Кати, благодаря Ти, Господи Татко Святи, за Василена. Но днес, Господи, ние издигаме Василена пред Тебе и се молиме, Господи Татко Святи, да благослови животи. Ние се молиме, Господи Татко Святи, ръката Ти, която не се скъсила, да благослови животи. Аз се моля, Господи, вземи я в ръцете Ти, воювай за нея, пази я, закриляй я. Аз се моля, Господи, за всяка една година, която предстои за нея, нека всяка година да бъде по-добра от предишната в името на Исус. Нека животи да бъде благословен от Тебе, Боже. Аз се моля, Господи, в моментите и дните, в които родителите и няма да бъдат с нея, аз се моля, Господи, Ти бъди с нея неотлъчно, пази я навсякъде, където и да отиде. Аз се моля, Господи, направи път за нея, където няма път. Аз изговарям, Господи, здраве за нея. Нито една болест да не идва в живота и в името на Исус, но тя да бъде здрава, Боже, да бъде жизнена, Боже, в името на Исус. Нека детството и да бъде добро детство в името на Исус, безгрижно детство, Боже. Аз се моля, Господи, благослови това прекрасно семейство с всичко това, което не са поискали от Тебе. Ти си Бог, който познаваш всеки един от нас, Боже. Ти си ги сътворил, Господи, и те са Твои. Затова аз се моля, Господи, погрижи се, Боже, за тях, както Ти можеш, Боже, а Ти можеш най-добре, Господи, понеже е казано, че майка ще остави детето си, но Ти, Боже, няма да ни забравиш, няма да ни оставиш. И затова днешния ден ние издигаме знаме на победа. Господи, ние извикваме халелуя към небето, понеже ние сме повече от победители. Затова ние благославяме това прекрасно семейство, Боже, и се молиме, Господи, Татко Святи, Ти на тях, Господи, бъди с тях, Господи, не ги оставяй, Татко, в името на Отца, Сина и Святия Дух, всички казваме амин и нека додадеме слава на Бог. Бог да ви благослови, може да седнете и нека всеки да си даде сметка, че Господ не случайно тази вечер ви е събрал истина спасени и благословени един ден. Всички със семействата, амин и амин. Хвалиме Исус Христос със следващата песен, която се казва «Ако днес ти стоиш пред Ерихон, имаш проблем в живота ти, Господ ще ти помогне, ще те избави». Амин и амин. Достига ти сега, ако изход ти не виждаш никъде, знай не си сам, Исус вратата е. Колкото е трудно да ти е сега, не забравяй, твоят Бог е най-велик. Изправи се ти като Исус на вин и с глас на радост ти запей. Алилуя слава, алилуя слава, алилуя слава на Исус от Назаре.
Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Иисус от Назаре! Че Бог даде обещание. Ако вода сини пък във вода, нищо тебе няма да те нарани. Любовта му знае към те по-огромна е, безгранична е, безусловна. Уникално ценен си ти в очите му, ти вдигни глава и забей хвала. Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Исус от Назарет! Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава! Исус от Назарет. Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Исус от Назарет. Алилуя, слава! Алилуя, слава! Алилуя, слава на Исус от Назарет. Хвалиме нашия Спасител със следваща песен, която се казва «Святите ръце на моят Бог». Нека тези святи ръце да бъдат върху семействата на моите брати и сестри. Амин и амин, Боже. Благодаря ти. Святите ръце на моя Бог, благословен си, що погалят те. Святите ръце на моя Бог, ние сме в неговата плен. Святите ръце на моя Бог, ние сме в неговата плен. Погледне нежно той към те, тихо жепне, ти ще си блажен. Нека чуе твоето сърце, ще помилва моето дете. Нека чуе твоето сърце, ще помилва моето дете. На небето Той е Господар, на земята е на всеки цар. Силен, верен, изпълнен със любов, вчера, днес и утре вечен Бог. Силен, верен, изпълнен със любов, вчера, днес и утре вечен Бог. Thank you.
сърце. Ти познал си моята любов. Как изявях ти аз отпреди, не забравяй, но благодари. Как избавях ти аз отпреди, не забравяй, но благодари. Святите ръце на моя Бог, душите ни избавя с любов. На Него ни дослужим. Благодаря слава на нашата Господ. Коя песен желаете да слушате? Поздрав от Тани и Асенчо за малката Васи, да бъде благословена с цялото семейство, с песента и също неговия брат Адаша Рашо. За Дого и за Галя е песента в тъмнината виждам аз прободена ръка.
Сега, ако правите нещо заради човека, аз съм пазарен тук, издигам името на Исус Христос, така че вие си решавайте. Варвало синьо мене небеса, щастливо синьо ме Исусе са. Барвало синьо мене девлеса, щастливо синьо ме Исусе са. Кай гръздия за месято дуго, чрезле сте обаз, амен спасинен. Чрезле сте обаз, амен спасинен. Братя и сестри да хвалим Господа с нови песни ни сега, защото Той е верния, защото Той е истина, защото Той е нашия живот. Айде, братя и сестри да хвалим Господа с нови песни ни сега, защото Той е верния, защото Той е истина, защото Той е нашия живот. Ти си моята канара, ти си моето убежище, ти ме избави от света и ме постави на светлина. Ти си моята канара, ти си моето убежище, ти ме избави от света и ме постави светлина, и ме постави в светлина. Моето обежище, светлина, и
ме познави следина, ти, ти си моята канара. Ти си моето убежище, ти ме избави от света и ме постави светлина. И сега песен от дядото Васко, само че нещо клавира се разсипа. Само две минутки да видим да се оправи клавира, че нещо. Miro verno da ta cana vasto te me amava tu signa miro verno da ta cana vasto te me amava Благословени възстанат имани с Христос от дедото Васко за Василенка и за родителите. Да бъдат благословени, опазени от всяко зло, издигащи името на Исус Христос в живота. Амин. Ме синьом, ту заблудено чало, канапам, що те ме ява. Сега намерихме песента от Асенчо и неговото семейство и неговата съпруга за Василена и за семейството. Бог да ви благослови, наистина да ви благослови, да ви опази, да ви спаси. В тъмнината виждам аз проводена ръка как се е подала и със снежен глас нека да ви избави.
от Осенчо и неговата половинка. Тъмнината виждам аз, ръката ти подава се и своят нежен глас викаш обичам те. Тъмнината виждам аз, ръката ти подава се и своят нежен глас викаш обичам те. Послушах аз това, дойдом при теб сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дари. Послушах аз това, дойдом при теб сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Благословени от Осенчо и негото семейство. Бог да ми благослава всички. От твоята мощна ръка към царството ти я свърня. Сега съм вече нов човек, тъй радостен и защитен. От твоята мощна ръка към царството ти я свърня. Послушах аз това, дойдох при теб сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Послушах аз това, дойдох при теб сега и за това благодаря, че ти си ме спасил, живота променил, щастие си ми дарил. Моля за внимание, сега ще има едно свидетелство за слава на нашия Господ Исус. Здравейте на всички, които присъствате тук на това място. Благодаря на всеки един вас, на всеки един от вас, че сте част от нашия празник. Аз искам да свидетелствувам за нашия велик Бог, защото Той извърши многобройни чудеса в моя живот, брати и сестри. Бог се прослави хиляди пъти в живота ми и аз няма да мълча. Където и да стъпят моите нозе, аз ще го издигам. Искам да ви разкажа какво се случи, брати и сестри. Преди 10 години, когато се омъжихме с моят съпруг, както всички млади семейства, искахме да имаме деца. Да, обаче не се получаваше. В продължение на 3 години, ходене по мъки, аз забременявах, но плодовете в мен умираха. Държах до третия месец и плодовете в мен умираха по незнайна причина. Лекарите търсиха причина, но не можеха да открият. Усъмниха се за тумор в мозъка на хипофиза. Трима лекари потвърдиха, че аз имам тумор, брати и сестри. Направиха ми изследвания. И на изследванията също показа. Трябваше да отидем на ядрено-магнитен резонанс, за да се потвърди наистина дали го има това в хипофизата. Преди да отидем, брати и сестри, моят баща не беше вярващ. Моят баща, мога да кажа даже, че се присмиваше на набожните хора. Но знаете ли, брати и сестри, това изпитание, което дойде върху нас, беше заради него. Защото моят Бог искаше моят баща в молитвения дом
да дойде и да се покае и аз да взема своето изцеление, брати и сестри. Когато докторите казаха, че имат съмнение за тумор на хипофиза, моя баща беше безсилен. Нямаше към кого да се обърне и колкото и пари да имаше той да ми помогне, да ме заведе къде ли не, не можеше да ми помогне, брати и сестри. Само единствено моят Бог. Баща ми се обърна към Бога, не вярваш се още. И се помоли и взе пост и каза: Боже, ако ти се прославиш в живота на моята дъщеря и на моята дъщеря и няма нищо, аз ще те славя и ще следвам твоите пътища. На другия ден, брати и сестри, отидохме на изследването. Когато ме вкараха там, направиха изследването. Изчакахме резултатите, брати и сестри, и през този един час, докато излезнат, баща ми се молеше на колене на Бог, все още невярващ, и му казваше, че ако той се прослави, ще го слави. Брати и сестри, излезнаха изследванията и казаха, че аз съм напълно здрава. Тримата лекари, които го потвърдиха това, че го имам, аз го нямах, брати и сестри, защото моят Бог работеше в мен. И той ме изцели от това нещо, брати и сестри. Дори да имаше нещо, Бог го премахна, Боже мой, чрез моят баща, чрез неговата вяра, чрез неговото покаяние. Бог ме изцели. Мина се малко време. Лекарите не можеха да установят причината, поради която плодовете в мен загиват. Бяха много диагнози, много неща. Както и да я забременях по някакъв начин, който беше необясним за лекарите, и всичко вървеше добре. По време на бременността, брати и сестри, вече бях в третия месец, аз точно тогава губех децата. По време на бременността се установи, че моето лечение струва само едно левче, брати и сестри. 3 години къде ли не съм ходила, посетих всички частни клиники в България. Къде ли не съм стъпила, брати и сестри, но не знаех, че моето изцеление е само едно левче, брати и сестри. Една таблетка струваше едно левче. Продължение на 3 години мъка, докато моят баща не се покая и разбрах, че моето лечение е едно левче. Както и да е, всичко беше добре. В края на бременността ми, брати и сестри, аз дигах много високо кръвно. Бях много пълна, много едра. Дигах по 220 кръвно. Лекарите постоянно ме приспиваха. Поставяха ми морфин. Само и само да спя, да не съм в будно състояние, за да може да не вдигам кръвно. Изпадах в шок. Не знаех къде се намирам, брати и сестри. Много тежка бременност прекарах. Много. Лекарите ми казваха, ако това дете се роди, със сигурност тези медикаменти, които ти си приемала, ще повлияят на това дете. Ще повлияят. Но аз казах, моят Бог няма да допусне нищо. Това дете ми е подарено от Бог и той ще се роди без бръчка и петно. Когато се роди, брати и сестри, аз все още не можах да я видя. Те като изкарах от мен, казаха, бързо детето запълни изследвания. Защото майката е била много медикаменти и със сигурност ще има отражение върху детето. Доведоха ми я след един час, брати и сестри, и ми казаха, това дете е съвършено здрав. Ние очаквахме, че това дете ще се роди с някакъв дефект, но на това дете му няма нищо. Това дете е живо и здраво. Аз, брати и сестри, взех си благословението, което трябваше да взема от Бог, моето дете Катя. И житейския ми път, все, когато имаше служба всяка неделя, все някак си ме спираше да не отида. Все имах работа да чистя, все имах работа да готвя. И си казвах, Господи, аз докато си взема благословението, аз те търсех толкова често. Ходех на църква толкова често. Но сега, брати и сестри, не знам, просто някак си врагът ме връзваше. Знаех си, че изпитния ден ще дойде в живота ми. И наистина се случи, брати и сестри. Когато Катя беше на 3 годинки, аз я записах на детска градина с цел да се върна на работа. Оставих я, брати и сестри, само за 2 дни,
за по един час. Прибирах я клапна. Прибирах я, тя заспиваше на рамото ми, не се събуждаше по 3-4 часа. Аз си казвах, какво се случва с моето дете? Не знам какво е. Защо спи толкова много? Тя преживя много силен стрес. Една сутрин моето дете се събуди и искаше да ми каже нещо, но не можа. Много добре я познавате. Какво будно дете е, колко е палава, колко е знаеща, колко е умна. Това дете не спираше да говори, брати и сестри. Хората ми казаха, че това дете има много голям талант да говори, аз все се майтапех с теб. И в този ден, в който тя се събуди, тя не можеше да говори. Опитваше се да ми каже нещо, но аз не можех да я разбера. Тя се напъваше, брати и сестри, тя почервеняваше, показваше ми с пръсти какво иска. И аз се чудех, какво е на моето дете, защо моето дете спря да говори. Какво и се случи? Заведох я на всевъзможни доктори. Направиха и всички всевъзможни изследвания, брати и сестри. Изследваха мозъка й, изследваха я за тумори, изследваха я за какво ли не, брати и сестри. И ми казаха, твоето дете е здраво, но твоето дете е преживяло много силен стрес в детската градина. Аз си казвах, Боже, само ти можеш, никой друг, само ти можеш да изцелиш моето дете. И една вечер, брати и сестри, докато моите родители страдаха, на съпругът ми родителите, свекарите ми също се криеха от нас и плачеха, защото не можеха да повярват, че нашето дете не говори, че на нашето дете говорът му спря. Аз се прибрах вкъщи, моят съпруг си легна, моето дете си легна да спи и хвалях Бога. Душата ми беше спокойна, духът ми беше спокоен, защото аз знаех, че моя Бог ще се прослави и моят Бог никога няма да ме изостави. Хвалях си Бога и изведнъж чух глас. Стани! Аз, брати и сестри, се очудих. Казах си, какво се случва с мене? Какъв глас чувам сега? Откъде идва този глас? Но аз не се починих на този глас, брати и сестри. Продължих да хваля Бога. След 2 минути чувам. Покайте се с твоят съпруг. А моят съпруг си лежи на дивана и си гледа матч. Аз отивам до него и му казвам, стани, стани да се помолим и да се покаем. И той ми каза, защо да стани да се покая? Аз когато те викам да се молиш, ти не идваш. Защо сега да стана аз? И чувам, брати и сестри, пак, стани! Още един път, но много силен и строг глас, брати и сестри. Станах и му казах, стани, защото Бог говори, не аз. Моят съпруг стана, брати и сестри, и се помолихме над моето дете. Моето дете заспа и чух глас. Това се случва в събота срещу неделя. Чух глас, който да ми казва, иди в молитвения дом. На сутринта имаше служение при пастор Янко. Заведохме моето дете там. Пастор Янко и още един брат положиха ръце на моето дете. Моето дете заспа по време на молитва, брати и сестри. И когато се събуди, брати и сестри, още в молитвения дом се събуди и ми каза, мамо, искам сок. Аз просто се чудих, знаех, че моят Бог ще поеме контрол. Знаех, че моят Бог няма да ме изостави. През каквото и да преминавам, Той е с мене, брати и сестри. През каквото и да преминавате, искам да ви насърча. Молете се, молете се, постете за своите семейства, за своите деца, защото по-силен от Бог няма. Ако докторите ви казват, че няма лек за вашата болест, не вярвайте. Бог ще ви изцери. Бог прави път там, където няма път. Ако доктори ви казват, че не може да имате деца, не вярвайте, брати и сестри. Бог може да ви дари не с едно, а с две, както дари мен, татко. Благодаря ти за всичко в моя живот. Благодаря ти за моето семейство.
Благодаря ти за моя дом, благодаря ти за моите родители, татко. Слава на името ти, царю. Докато съм жива, ще те хваля, Боже мой. Ще свидетелствувам за твоите дела, които си направил за мен, Боже. Благодаря ти, татко. Благодаря ти за всичко в живота ми, Боже. И аз знам, че имаш план за мен и за моя дом, Боже. Издигни ни, Господи. Издигни ни, царю. О, слава на името ти, Боже. Амин, Господи. Сега Катато ще благослови своята сестричка. Здравейте, Бог да благослови моята сестричка. Само това ли? А Галка, Айде. И го ходи в бебе Василена. И после да му ходите. И после да му ходите, бебе Василена. И после кака катия. И после гада, и после всичките, и после рибите. Благодарим на Господ за тази милост. И наистина песента, която казва Исус е труден е животът без Тебе, страх и отчаяние понякога има в нас, но Господната милост всеки ден се подновява и му благодариме. Труден е живота без Тебе, страх и отчаяние има в мене. Питам се, достоен ли съм аз за Тебе, или грешник не приемца за Тебе. Ръцете ми, Сине, погледни ги ти, нали заради Тебе са прободени. Съмнения не допускай в живота ти. Те повечам и прощавам ти. Протягам ти, Сине мой, към теб ръка. Хвани я и здраво тръсе мен сега. И както обещах, ти не се тревожи. Те приемам във вечността. Да обичам и добро да показвам. Стига ли това да съм аз достоен, или грешник благодатца за те. Научи ме аз мирено да прощавам. Да обичам и добро да показвам. Стига ли това да съм аз достоен, или грешник благодатца за те. Ръцете ми, Сине, погледни ги ти, нали заради Тебе са прободени. Съмнения не допускай в живота ти. Те обичам и прощавам ти. Протягам ти, Сине, мой, към теб ръка. Хвани я
и здраво дръсевен сега. И както обещах, ти не се тревожи, те приемам във вечността. Те приемам във вечността, по милост моя. Амин. И сега почваме малко от новите песни. Ако има тук блуден син, който се е отдръпнал от Божието присъствие. Благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден, Василена. Благословен рожден ден, ти бъде тую, ти бъде тую, ти бъде, ти бъде, ти бъде тую. Благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден, Василена. Благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден, Василена. Благословен рожден ден, ти бъде тую, ти бъде тую. Ти бъде, ти бъде, ти бъде тую. Благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден, Василена. Благословен рожден ден. Да бъде благословена и опазен от всяко зло. Амин и амин. Ние хвалиме Господа със следваща песен.
се разбере, с огън от небе ще се разтресе. За измяна мило чадо ще се разбере. Да се промени, но внимавай да не ми измениш. Искърча да се промени. Почвам. Не. Този ден се събудих и съм жив, за милостта ти дори не благодари. Любовта ти аз дори не ценя, аз забравя, че на те всичко дължа. Зарад мен ви чувам бе, зарад мен колен бе, зарад мен измъчван бе Исус. Зарад мен подигран с успирони, прикован на кръста бе разнат Исус. О, прости ми, дори днес от задигнати ръце показвам си белезите. Прости, моче, моля те, куда тай съм за мене, как да не ти благодаря. Ще ти служа с истина, ще отдавам на те хвала, вечна слава на Исуса Христа. Бабата Жана и дедото Цинги дадоха 1500 лева и 5 грамова златна гривна да бъдат благословени. Дедо Васко и баба Руми, златен шинджир от 9 грама и 1000 лева да бъдат благословени. Греховете
мои опрости. Искам ли за себе си да имаш ти бяла дреха да ми направиш, по съвършен начин да ме оформиш. Сега ще се стремя по пътя твои да вървя, ще ти се поклоня, Исус. С дух и с истина смирено, с простота на те да се оприлича, Исус. О, прости ми, дори те са вздигнати ръце, показва си белезите. Прости, Боже, моля те, да тайствам за мене, как да не ти благодаря. Служа с истина, ще отдавам на те хвала, вечна слава на Исуса, вечна слава на Исуса. Амин. Благословен си Господи, славни царю мой. Благословено името ти, царството ти, нека да бъдат благословени и твоите деца, Боже мой. Амин, Татко. Живееш ти този свят, живота ти е пълен от мисли си, че си щастлив сега, но това защо зимата наведена
те. Da plačeš, nauči se da nosiš kantu svoja spas. Nauči se da stradaš, nauči se da plačeš, nauči se da nosiš kantu svoja spas. Бързайте, скъпи души, защото по делата ни ще бъдем съдени. Бързай, бързай, няма време, я натрупайте дела. Бързай, бързай, няма време, я натрупайте дела. Ще ви последва към небето празен чадо. Ще ви послева към небето, празен чадо да неси. Слава, величие, поклон, Господу, само на Тебе, Исус! Хора да си мислят, че изявявам себе си, но аз си знам, хваля Теб, Исус! Хора да си мислят, че изявявам себе си, си знам, паля Теб, Исус. Не, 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 грях, че е това, да издига мен, то е суета. Но за Тебе пея, приеми хвала. Не, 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 грях, че е това, да издига мен, то е глусота. Но за Тебе пея, прими хвала. На дрехата на бедрото му имаше написано име Цар на царете и Господ над господарите. Той е Цар, Цар и Господар, Той винаги ще бъде с мен. Страшно и чудно съм направен. Чудни са Твоите дела и душата ми добре знае това. Халелуя! Боже, аз ще Те славя тук с цяла душа. Всичко Тебе предавам, моля Те, Тила. Боже, аз ще Те славя тук с цяла душа. Всичко Тебе предавам, моля Те, Тила. И сега пея хвала, се примерила, и сега пея хвала, приближи се при мене, и сега пея хвала, приближи се при мене, и сега пея хвала, приближи се при мене. Oh,
предай нуждата си ти на мене, предай сърцето си на мене, за да бъда с теб през всичките ти дни, през всичките ти дни на живота ти, за да бъда с теб през всичките ти дни, през всичките ти дни на живота ти. Без мен ти не можеш да живееш, без мен ти си лох, без мен ти си бара, която се явява, която се явява и изчезва. Без мен ти си пара, която се явява, която се явява и изчезва. Ако те де няма в моя живот, няма да мога да издържа. И сега те моля, татко, помогни ми ти вярата да опазя, пътя да извървя. Искай си ти милост от мене, искай си ти прошка от мене, за да бъдам с теб през всичките ти дни, през всичките ти дни на живота ти, за да бъдам с теб през всичките ти дни, през всичките ти дни на живота ти. Ако те де няма в моя живот, няма да мога да издържа. И сега те моля, татко, помогни ми ти вярата да опазя, пътя да извървя. Клетва на реката, че ще следвам само те. Потопих се във водата и станах вече нов човек. Дадох клетва на реката, че ще следвам само те. Потопих се във водата и станах вече нов човек. За тебе я живея, за тебе я скупнея. Те побичам, Боже мой, аз съм вече твой. За тебе я живея, за тебе я скупнея.
обичам, Боже мой, аз съм вече твой. Да докле това на реката, ако дойде нощ и глад, ако дойде скръп и болка, няма да се върна назад. Да докле това на реката, ако дойде нощ и глад, ако дойде скръп и болка, няма да се върна назад. За тебе аз живея, за тебе аз купнея, те обичам, Боже мой, аз съм вече твой. За тебе аз живея, за тебе аз купнея, те обичам, Боже мой, аз съм вече твой. Защото ти си Бога на милостта. Благослава те душата ми, Господи. Покланям се пред Тебе с песен на уста. И Ти благодаря за голямите милости, които не заслужавам, Боже. Моля Те да подействаш в тези хора. Ние хвърлихме семето Ти. Да падне на добра земя, да спасиш души, Боже. Моля Те. Благословен да си, Боже. Името Ти, Царю, най-велико е. Името Ти, Спасе мой, най-прекрасно е. Името Ти, Исусе, най-велико е. Защото Ти си Богът на любовта. Името Ти, Царю, най-могъщо е. Името Ти, Татко, най-прекрасно е. Името Ти, Исусе, благословено да бъде. Защото Ти си Бога на любовта. Затова на Тебе аз пея, затова на Тебе се покланям, затова ще Ти служа аз на земята, защото Ти си Бога на милостта. Затова на Тебе аз пея, затова на Тебе се покланя, затова издигам името Ти, защото Ти си Бога на милостта. Името на всяко друго е Исус Христос, Месия и помазаник. Името Ти на всяко друго име, волята Ти благословена е, милостта Ти голяма е,
покланям се пред Твоите нозе. Името Ти на всяко друго име, волята Ти.